каквото и така и се получи. Най-големите вносители всъщност внасят по какъв начин те си знаят, но те ни издават фактури на по-дребните търговци и по този начин ги... И от тук ще направим пащи мотана сана. Позиция. Вдишваме. Теглете гръбначния дълг. Витамините и минералите са антиоксиданти. И когато се срещат в стомаха, оксидантите, нитратите, всъщност взаимодействат с антиоксидантите и унищожават техните дойки. Вие казвам, че инфекциозирания зеленчук нямаше витамини. Колко грама? Българското ново обучение на 500. Вижте, тя съм купила нещо и мисля, че спанака на връзка ли една връзка спанака? Това е есенен спанак. Покрите как разбира? Ами той не може да израсне на съседно толкова бързо. Ами може да е от парник, примерно. Ами той е септември месец го насаждат, той израства, покрива го и сега през зимата върви. Израства и затова е толкова спешно. Което значи, че е раснал на полето, а на полето винаги се почва. Не е кръв. Не може. Ами не може. Тук може би. Добре, в Гърция почва да е млячна и затова секторът високи норми на корена, обаче всичко се отмива и отива в подпочвените води. Това да изгледи да си изготвят. Няма. Чака е сентар. В момента е гръб. Така. Ами, значи гръб. Ти казвате българска зимна, ще. Представете. Вие ли сте събачерината? Каква е? Това не е на българска. Каква е? Българска. Тя от парник ли е толкова? Да. Сигурно, че събачерината е. Ако трябва да си проверя сега какво ми обясните тук, значи аз като гледам този спанак, вашето обяснение трябва да е по-тесения, чудесния. Може да е по-нежно листенцето, по-жълто, по-прозрачно, нали?
Значи всички клиентки гледат да бъде снежни лиценза, те са най-замърсените. Колкото са по-плати, толкова плати. Това е хубаво. Хода, как се избирате спанак? Зелен, пеш, тънък. Зелен, пеш, по-тънък. Оли, то само. Тънък е по-голям. Следвам да е зелен. Да е зелен. Да, да е пресен. Зелен гнил. По-леден. Леден. По-леден. Защо? Няма да имате опрени дрехи. За марулите ви ще ме казвате. Какво избираме марула? Салатите, като печената. Като спанак. Като гърнака. Значи двое трите ги взимаме. Тъмно, плътно. И хубаво спаначе, много хубаво. Ето още 3 за лев, моля. Заповядайте, 2 салати за лев, че моля. Че ли се не видяхте? Сега ще проверим честна, който изхиснат, както ще бъдат много хора и от контролни жалби, за да видим дали се е понижило съдържанието на нитрати. Резултатът, който получихме, показва, че накисването не влияе върху извличането на нитрати. Тоест, те не са проблеми. Ние не можем да заключваме по лабораторията да носиме, да ни изследват сега, примерно, този спанак и да речеме тази купила. Ако примат за всеки. Хранителен елемент за растението изобщо. Т.е. без азот растенията не могат да Точно играят. така е. Но въпросът е азот, фосфор и калий. Това са макроелементите, които са абсолютно необходими. Но тогава, когато се предозира необходимата храна за съответното растение, то се натрупва като нитрат. И този нитрат вече не се е превърнал за нас са полезни, в растението всъщност го правят болно и превръщат и нас в болно. Двуокис се разпространява бързо в атмосферата на цялата Земя. Принципно, ако поставите подобно въглеродно дърво в пустиня в Австралия, то спокойно може да улови емисии, освободени от кола в Лос-Анджелес, например. Методът вдъхновява проектантски къщи с екологична насоченост, като Shift Post. Нещо доста... не може да се отървем от тях толкова лесно, колкото си мислим, така ли? Те просто трябва да се произвеждат по най-добрите земеделски практики, защото в Европейския съюз основното изискване са най-добрите земеделски практики. А тяхното основно изискване на тези практики е нитратната директива. Минимално съдържание в... В момента сме със стойностите от ледниковия период, когато въглеродният блок изкочи от 180 частици на милион до 280 частици на милион, както се е задържал след затоплянето до откриването на твърдите горива от човека. Така че съдържанието вътре в съда в момента е като това от преди доста време. Знаете, който извлекал достатъчно нитрати от почвата, съдържанието вече е достатъчно високо и затова той е толкова крехък и нежен. А и салатите въжи ли? Същото въжи и за салатите. Просто много характерни за България. Добре. Само шалове, това е тиете. А това е живот, това е там. А я кажи сега, мама, какво работиш? Тя дава на хората парички за колички. За малки колички. Не, за големи. Големи коли. Да. Добре, трябва да ме кола. Трябва да сме на кола, идвам да взема пари после. Ама Това не е бомбардировъчна ескадрила, която плаши повечето хора. Хората мислели, че това е метеорологичен самолет. И вместо да направят това, което е трябвало да направят, да се скрият в бомбоубежищата, защитени от ефектите на експлозията, те стояли навън и гледали. И по разказите на Чосър. И подправяме салата с лимонов сок, може да намалите съдържанието на нитрати и съвсем да бъдете спокойни.
Je suis sans